Скъпи приятели, здравейте! Започваме деветия епизод на Кибервойни. Единственото предаване за хакери в българският ефир, излъчвано по Национална телевизия България 24. Това е предаване, в което се стремим да ви бъдем полезни, като ви даваме информация за виртуалния свят, за рисковете, които крие и какви мерки може да вземем, за да сме сигурни, когато сърфираме в интернет. Днес в четирите рубрики ще видите. В Cyber News какви са новините за хакерски атаки от изминалата седмица. В рубриката «Училище за хакери» сертифицираният етичен хакер Атанас Благоев ще ни демонстрира Privilege Escalation на Windows. В рубриката Cyber Lab IT-експерта Станислав Атанасов ще си поговорим за Red Pajama LLM с отворен код. В рубриката Киберподкаст ще ви срещнем с господин Борис Симандов, човек с много успешно извършени международни проекти. С него ще разговаряме на темата експоненциално развитие на технологиите. Аз съм Валери Стефанова и всичко това предстои сега. Днес ще ви представим 5 безплатни онлайн ресурса за киберсигурност за малкия бизнес. Честотата и сложността на кибератаките нарастват, малките и средни предприятия стават по-уязвими към киберзаплахи. Ще ви предложим няколко безплатни онлайн ресурса за киберсигурност, които могат да помогнат на малките предприятия да се защитят от кибератаки. Първо, киберплан за действие. Може да получите персонализиран план за действие безплатно, като отговорите на няколко ясни въпроса. Планът ще подчертая незабавните стъпки, които вие или вашата организация може да предприемете, за да се предпазите от кибератаки. Второ, програмата за киберготовност. Програмата Cyber Readiness е безплатен ресурс, който помага на малките и средни предприятия да станат готови за кибернетичното пространство, подобрявайки устойчивостта им на киберзаплахи. Трето, упражнение в кутия. С Exercise in the Box потребителите ще могат да бъдат напътствани чрез упражнения за киберсигурност, които обхващат всички аспекти на планирането, настройката и доставката на тяхната организация. Платформата се предоставя от Австралийския център за киберсигурност ICSC. Трето, Phishing Bingo. Обучението по киберсигурност не трябва да е скучно и сложно. Ето една забавна, проста опция, подходяща за всеки член на малката организация. Канадското правителство предоставя бинго-карта, която показва някои от най-често използваните фишинг тактики, позволявайки на потребителите да се запознаят с издайническите признаци на фишинг. Пето. Интернет портал за хигиена. Агенцията за киберсигурност на Сингапур предлага прост инструмент за търсене на кибернетично състояние за сканиране на вашия домейн или имейл адрес. Надявам се тази информация да ви е полезна и до скоро! Здравейте, казвам се Атанас Благоев и както ви обещах и в предното видео, днес ще минем една стъпка по-напред. Но за какво точно говоря? Предния път, нека да си пресним малко нещата. Предния път направихме една мрежа, която се казва HackMe, умишлено. Така, именно нея хакнахме, но по какъв начин? Имахме wireless карта, която сложихме в мониторинг мод, да слуша трафикът около нас. След това прихванахме пакети с протокол EPOL. След това този пакет го кракнахме с един инструмент на име AirCrack. Намерихме паролата и бум, вътре сме. Но след като сме вътре, какво можем да правим? Добре. Виждаме си текущия адрес. Това не е текущия адрес, IP адрес. Този прозорец ще го минимизирам, ще го запазим. Няма да го купуваме. Обаче, искаме да сканираме мрежата за други устройства. Тоест, под други устройства какво имам предвид? Както споменах и предния път, може да имаме телефони, може да имаме таблети, други лаптопи, декстопи и прочее. Така че,
ние ще сканираме цялата мрежа, да видим какво ще намерим. Можем да намерим нещо уязвимо. Нека да започваме. Ще започнем с командата Nmap. Тоест, това е инструмент. Няма да обяснявам и да влизам в такива дълбоки детайли. Както и да е, но параметъра е по-важен. Тъй като параметъра иска да кажа следното. Искам да ми изкараш информация за отворените портове и за операционните системи, които ползват устройствата, които намериш. Тоест, то ще тества от 0 до 255. Като 255 ни Broadcast Trust, така че ще го отхвърля автоматично. И стартираме програмата. Нека да бъдем на Full Screen Mode. Окей. Така. Докато програмата търси, нека ни да си пуснем MSF конзол. Това е конзолата на Metasploit, която ще използваме. Всъщност Exploit е наречен именно в Metasploit. Ще използваме Eternal Blue, Double Pulsar. Този Exploit важи за SMB протокола. Така, ето, готово. И сега чакаме Nmap да ни даде нужната информация. Тоест, тя ще ни даде информация за IP адреса на машината, ще ни даде информация за това каква операционна система върви на машината и какви портове има отворени. Така, виждаме, че ни дава нужната информация, също дали е нужна или не, сега ще проверим. Тук виждаме, че има някаква машина, която е unknown, имаме някакъв fingerprint, който няма да го разгледаваме на този етап. Виждаме, че имаме един отворен порт, който нас не ни интересува. Порт, който търсим е 445. Всъщност, ето го, 445, Microsoft DS, на него върви SMB. Тук имаме една друга доста полезна информация. Както виждате, както казах по-рано, OSCPE. Тоест, иска да каже, с това иска да каже, че евентуално може машината, която открива на този адрес, може да върви на Windows Server 2008 R2 и така Professional, Edipos. Той просто предполага, че може да е една от тези операционни системи, които ни листвах и тук. Така, малко по-надолу виждаме, че имаме още един, но както и да е, нас ни интересува този на 138. Така че си го копираме. Така, това че можем да го изтрием, тъй като взехме информацията, която ни трябваше. Следващата стъпка е да използваме именно MSF конзолата. С нея ще направим следното. Тъй като вече имаме IP адрес, но не знаем дали го взима. Знаем, че върви нещо, примерно Windows 8, може да е Windows 7 Professional Service Pack 1, може Service Pack 2, архитектурата също е много важна, 32 или 64 бита, но за такава информация ще се допитаме да дадим много полезен инструмент, който е вече инсталиран и вече е вкаран в Metasploit, т.е. идва с Metasploit, така че няма нужда от допълнителна инсталация. Така, use auxiliary, scanner, SMB. Ето. Този скенер ще използваме. Въвеждаме всъщност, нека да видим първо като опции какво имаме. Прощавайте. Show options. Така. Виждаме, че някои неща вече са зададени под дефолт. Тоест, порта, това е порта на жертвата. Порта, на който експлойт трябва да върви, е 445, а протокола е SMB. Нещо, което не е зададено под дефолт, е Remote Host. Тоест, машината, всъщност програмата не знае какво да тества. То ще тества празно поле. Разбира се, ще ми изкара грешка. Така че от нас се изисква да направим следното, да добавим такъв. Именно този, който копирахме. 138, както споменахме, както показахме от принтинга на Nmap, това е машината, която върви на Windows 7 Professional, Windows 8, просто тези предполагаемите, които ни ги показват. Така. Окей. След това нашия адрес, т.е. адреса, на който да върне информацията. Ние ще изпратим окей, но не трябва да ни се върне информация след това. Затова ще направим така.
всъщност. Прощавайте, това ще го направим на вече в експлойт. Точно така. В момента искаме да тестваме само тази. Напискаме run. И какво ни показва? С дословност ни показва следното, че операционната система е Windows 7 Professional, имаме Service Pack 1 и върви на 64 бита. Т.е. архитектурата на операционната система е 64 бита. Добре. Нещо друго много важно е ето това. С това нещо иска да ни кажа, че тя е уязвима, тя е vulnerable към именно този експлойт, който нас ни интересува, то е Eternal Blue. Добре, даваме баг и нека да настроим именно експлойта, как да работи, къде да слуша, къде да предава и прочее. Така, плюс експлойт. Eternal Blue. Добре, това е експлойта, който ще използваме. По дефолт имаме Reverse TCP. След малко ще го видим на практика. Така. Нека да видим и тук, всъщност, какви опции имаме. Добре, започваме от тук. Имаме Local Port. Отворен. Имаме IP адрес. Всъщност това е моят IP адрес, където трябва да ми дава информация. IP адреса, на който ще слуша машината. Но малко по-нагоре виждаме, че на Remote Host всъщност това е IP адреса на жертвата, го няма. Не е под дефолт, защото не се знае, може да сме намерили друга. Така, порта е зададен автоматично, значи от нас единствено нещо, което се изисква е да зададем IP-то на жертвата. Става последният начин, както и преди малко с скенера. 192, 168, 138, 138. Enter. Нека да видим пак дали е правилно въведен. Airhost. 192, 168, ОК. Okay. Пишем Exploit. Тоест в момента той ще изпрати пакети към Windows, ще зарази даден процес и ще ни върне обратно отговор. Ето, виждаме Win, т.е. success или успешно експлойтване именно на този Windows. Така, добре, след като съм вътре и знам, че е Windows, нали, не е Unix базирана система, можем да напишем следното. Можем да напишем C и да влезем в C. Окей. Okay. Какво имаме вътре в C? Имаме, както има в другите си. Имаме Document Settings, Program Files 86, имаме Users, това всъщност е много интересно. Users. Добре, нека да влезем в Users. CD, Users. Окей. Okay. Тук какво имаме в Users? Имаме потребител на име Митко. Добре, Мите. Много добре се представяш, моето момче. Така. Default or users. Нека да видим Митко какво е направил. S. Добре, добре. А, имаме desktop, имаме downloads, my documents, music, links. Добре, добре. Имаме pictures. След това какво имаме, Send to Search, запазени игри, оп. Тук имаме нещо, което е с разширения TXT и има нещо в това TXT. Ето тук можем да видим отстрани размера на файла, прощавайте. Нами добре, тъй като искам да го изтегля, за да мога да го проверя по-късно, просто ще напишем download, името на файла, и ни показва къде се запаметил. Запаметил се тук в root. Нека да видим нагледно. Ето тук. Root. Добре, нека да погледнем направо в него да видим какво има. Така, опа. И виждаме всъщност, че Митко си оставил Facebook креденшалите, т.е. оставя си Gmail, оставя си и паролата.
Roamico, имаме и credential от Google. Пак същия Gmail, паролата малко променена, добре Митко, добре справиш, браво на тумче. Връщаме се пак тук и не спираме до тук всъщност. Тоест, можем да направим така, да видим какви процеси работят. Така, Митко PC, Authority Митко, добре, добре, добре. Така, LSAS имаме. Имаме Explorer. Можем ли да мигрейтнем от него? Можем, разбира се. Да направим мигрейт. И ни трябва... Като отидем, ето го. Трябва ни процес ID. Т.е. номерът на процеса. 1860. Successfully. Thank you. И сега... бързо. След това имаме upload. Можем да upload или да използваме. Всъщност ще използваме. Espio ще използваме. Защо? Success. Добре. Това е уникален инструмент. Няма да навлизам в детайли. Screen grab. Ще видим дали върши работа. Добре. И старт. Добре, имаме снимка от Митко компютъра. Добре, тя се е запаметила тук. Супер! Нека да ви разгледаме малко си. Файлс. Поставете. Добре, да. Нека се върнем в юстера да видим. Митко. Е, какво имаш още тук. Освен паролите, имам срещаме така, така, така. С това какво има? Нищо. Добре. Добре, да. Секунда. Ето. JPEG файла, който ви спомена. Не. Ето този. Той ни се намира в root. Можем да го, да го настъпим. Добре. И така завършваме и това видео. Имаме успешно хакнат Windows 7 в същата мрежа, в която сме се логнали. Хакни с парола, много силна парола. Всъщност и файла съм запазил. Иска можем да го погледнем. Ето го Wi-Fi хак ми. KrakenG. Добре. Backup. Точно така. Enter. Тук имаме 14 134 000 комбинации. И в файлове се е хубаво да се пазят, тъй като при наличие на много мрежи, на много сканирани мрежи и много открити пароли, се забравя просто, а не е удачно да спомним паролите. Също за да кажем на системата, хей, виж, запомни ми паролата. Най-добре е всеки път точно да се въвеждате. Ами това е от мен. До следващия път. Предполагам, че следващия път ще е много по-интересен. Благодаря ви и чао от мен. Здравейте! Вие сте с CyberLab. Аз съм Станислав Танасов и съм вашия екскурзовод в последните достижения за интересни технологии.
отново си говорим за изкуствен интелект, този път в един много по-различен контекст. Тъй като изкуствени, специално големите езикови модели са изключително шумели в момента, такива са ChatGPT, такива са Vicuna, Pygmalion и всякакви други LLM модели, но те имат един много сериозен проблем и това е, че те са с комерциален лиценз. Ако искаме да развиваме изкуствените интелекции, изкуствените интелекции казах, трябва да имаме такива с отворен код и такива, които са напълно достъпни. Затова днес ще ви представя един интересен или леко звучащ забавно проект и това е Пижама Лама. Пижама Лама има за цел да създаде, както виждате, Добре, това, което са избрали като животно е много сладка лама с червена пижама. Защо са го избрали? Лама е един от най-големите large language модели, който е създаден от Meta, бившите Facebook, който е достъпен в интернет, но за съжаление модела като такъв и тежестите към него не са комерциално достъпни, те не са с отворен код. Ние можем да пресъздадем тежестите, има ги пресъздадени, има ги за лесно използване, можем да дообучаваме на този модел, но на практика не можем да създадем, но не можем да го използваме комерциално. Това, което Лама иска да направят, е да създадат същия модел. Първата им стъпка е да създадат абсолютно същата или много близка тренировъчна база. Това, което виждате на екрана, е статистика относно откъде се взима информацията, колко голяма е информацията и как ще бъде обучена. На практика говорим за нещо от порядъка на 5 терабайта текстови файлове, които са достъпни, публично достъпни. Всеки може да си ги изгради, ако има място. Като тези файлове после ще бъдат използвани, ще бъдат прекарани през неврална мрежа, за да бъде създаден един модел, който всеки ще може да пресъздаде, ако желае. Но по-важното е, че този модел ще бъде пуснат с отворен код и съответно комерциално и разработчески достъпен, съвсем легално за абсолютно всеки, който иска да надгражда над него. Защо това е важно? Това е много важно, защото в момента всички large language модели са под някакъв комерциален лиценз. И този лиценз ограничава тяхното използване в бизнеса, в държавната администрация и навсякъде, където може да бъде полезен един такъв large language модел. Това, което в момента виждате на екрана си, е визуализация на това, което се опитват да постигнат от Пижама Лама. Това е Point Cloud с всички използвани термини. Целта им е да достигнат нивото на обучение на ChatGPT в момента, който е зад комерциалния лиценз на OpenAI. Идеята е, че искат да ни дадат един large language модел, който да бъде наистина добре структуриран, който да бъде добре обучен, както е в момента Лама на Meta, но който на практика не е затворен, не е комерциално ограничен. Т.е. всеки бизнес може да вземе модела, да го дообучи, да добави собствена информация, да създаде специално трениран и коригиран модел, с който да използва своя бизнес. Това би помогнало на изключително много хора да развият нови продукти, би донесло много повече информация, би ни дало възможност за по-нататъчно развитие на изкуствен интелект като такъв, или по-скоро на large language моделите. Това, което следва от тук нататък, е интеграцията с Open Chat API, т.е. да можем да комуникираме с модела, изграждането на лейтове, на структури и на всичко това, което е необходимо, за да можем да използваме Пижама Лама модела по същия начин, по който използваме Open ChatGPT или всички други Open модели. Като идеята на хората зад Together XYZ, което е организацията, която стои зад Пижама Лама, е тя да може да бъде използвана на комерциални видеокарти. Тоест да ни трябват гигантски дейтер центрове, а да можем да ги използваме вкъщи.
Ами, това е от мене. Надявам се да ви е интересно. Здравейте, аз съм Мирослав Стефанов и започваме рубриката Cyber Podcast. Днес в студиото при нас е господин Борислав Симандов. Борис Симандов. Ако искаш, дай го запишем отново. Да, бе. Здравейте, аз съм Мирослав Стефанов. Почваме рубриката Киберподкаст. Днес при нас е господин Борис Симандов и с него ще се говорим на тема експоненциалното развитие на технологиите, което първо той ще ни обясни какво значи тази дума, експоненциално развитие. И така, здравейте, господин Симандов. Вие сте участвали в много международни проекти. Може ли да ни разкажете повече за вашите професионални умения, опит, как сте започнали работа в областта на технологиите, какво така ви е привлекло? И както аз знам, че ви създавате софтуери, то на доста така високо ниво. Да, първо благодаря за поканата, Миро. Ние се познаваме с те от няколко години. Доста така сме си брейнсторвали на различни теми, т.е. обменяли сме идеи. Темата за експоненциалното бъдеще е нещо, което всъщност е много интересно. Първо ми кажи, какво е експоненциално и защо? Експоненциално е експоненциална функция. Всяка функция математическа, която е 2 на степен n, примерно експоненциална функция, тя расте изключително бързо в крайната си фаза. Не е линейна функция, където примерно събираш някакви числа и общо взето много така бавно, праволинейно се развива. Значи, експоненциалните функции страшно бързо се развиват. Толкова бързо, че в един момент се справят по вертикалата и хората и начина на мислене, което ние имаме, всъщност не сме готови за това нещо, което се случва около нас. Значи, според те, това се случва в момента? Това се случва в момента и се случва последните години дори на човечеството. Последните 40-50 години ние се развиваме експоненциално и то най-вече заради това, че технологиите, които използваме, се развиват експоненциално. Броя на транзисторите се удвояваше на всеки 18 месеца. Това е закон на Мур. И има много други примери, които се случват. В момента развитието на изкуствения интелект е един пример за това нещо. Ние всъщност живеем в свят, в който сме свидетели на революция. Появата на изкуствения интелект, много хора го сравняват с и появата на електричеството, появата на дори откриването на огъня, откриването на интернет. Толкова е голямо това нещо, което се случва в момента. И човечеството и ние ще го разберем следващите няколко години. Нещо за тебе да кажеш? Да, за мен аз много малко се занимавам с компютри. Как стана? Ми просто ме е страс. Математическа гимназия съм учил, олимпиади по математика, после олимпиади по информатика. Винаги е било за мен изключително интересно да мога да задавам конкретни алгоритми, да измислям алгоритми и да накарам машината да прави неща и то такива неща, които аз искам или клиента ми иска. Ако става въпрос за създаване на софтуер, който е комерциален. После завърших факултет по математика и информатика в Софийския университет, специално с Computer Science. Бих се извинил, ако използвам английски думи, моля да се спирай моя, защото много често използвам азки много английски думи. Да, компютърни науки, да не използвам. Да. Това е и първия, за мен е едно от първите интересни неща, които направихме. Беше така наречения стартап още 99-та година. Времената на демокрацията, назад. Стартъп. То нямаше такава дума. Да, тогава нямаше така дума. Поймаш ли? Миналия век нямаше така дума. Нямаше така дума, не съществуваше. Ми направихме си фирма тук с едни приятели. И за програмиране. Много интересно. Софтуер. Да, тогава създадахме с Боряна Радчева, която ми беше партньор. И нейният баща Азари Радчев, той беше професор по статистика в университет в Санта Барбара и също така в Калстрое в Германия. Той е доста известна личност. Създавахме една компания, която продавахме 10-12 години по-късно за оценка на риска на банковите системи. И имахме доста клиенти. В Германия имахме клиенти. Общо взето по цял свят.
нарича се value at risk, математически модели, които смятат оценката на риска на портфолиото от финансови инструменти, които една банка разполага. Там обикновено говорим за финансови инструменти и портфолиот в рамките на стотици милиарди. Евра, долари, марки, няма значение. Тук казахме за GPT, сега говорим за компании, които сме ги нали си ги направил преди известно време, миналия век. И въпросът ми е, каква е разликата между нали, създаването на технологична компания днеска и преди 25 години? Ами, феноменална е разликата. Експоненциална е разликата. Умножена по... Да, това е толкова огромна. Всъщност, днешно време е най-доброто време, в което според мен човечеството живее, въпреки да, има и войни, има и други неща, които се случат, но то войни в човечеството винаги е имало. Интересното е, че живеем в свят, в който имаме достъп до цялата информация на човечеството, което е създало. Преди, когато правихме първия си стартап, почти нямахме интернет. В днешно време толкова сме свикнали с интернета. Толкова сме свикнали с това всеки тип информация, която ни трябва да е в рамките на 5 до 10 секунди да е пред нас. Ние вече може да четем тази информация, да правим съждения с нея, да я вкараме в текущите ни проблеми и съответно да решим проблемите, ако искаме. Невероятно е. В смисъл, младите хора живеят в това време и те не усещат разликата между това как се правеше фирма преди 25 години и как се прави сега. Да не говорим за финансирането. Финансирането преди 25 години де-факто не съществуваше. Финансирането беше мама и тате, дайте ни 1000 лева, 10 000 лева, за да може да живеем, купете ни компютър и така. Предварителен разговор ти нали, ми каза сега в момента, нали, да го кажем и тук на зрителите, как в щатите се прави стартъп в момента. Нали, днескашния ден с... Да, това е пък е още по-модерната концепция, в която с помощта на така вездесъщия вече непрекъсно говоря навсякъде за чат GPT. Може би ще разкажем на зрителите след малко за чат GPT. За това ще питаме. Което много хора го сравняват с несравнима революция в човешкото развитие. Масово вече стартапите в Америка нямат нужда от технологични фаундъри. Това е начинът, по който обикновено са преди да се правяха нещата. Т.е. софтуерни компании в днешно време с бизнес идея, с помощта на няколко чат GPT контекста или различни AutoBot-ове, AutoGPT-та. Това пък е един друг проект, много интересен, модерен, който се развива в рамките на няколко седмици. Както казвам, живеем в експоненциално бъдеще. Като завършиш, сега ще обясниш да, за това. Нещата не се случват с години, нещата се случват с дни, нали, седмици, понякога с дни. Толкова бързо се развиват нещата, че просто човек дори не знае какво. Масово в момента големите софтуерни компании, визирам Google, Microsoft, Facebook, Amazon, те нямат никаква представа на къде ще се развиват. Те нямат бизнес план. Те нямат идея на къде отиват нещата. Само да се върнем, ще толкова бързо и драматично ще се случат. Значи сега аз отивам, правя стартъп в Америка за намиране на средства. Не ти дават пари. Не дават пари. Що ти трябват. Взимам три компютъра, с три джат чипитите и почвам. Ти ми направи маркетинга. Ти ми направи селса. Ти ми направи софтуера. До голяма степен сега. Запарваме на пура и седи и те работят. Ти трябва да ги управляваш. Много е простичко е отстрани, както казвам, но това не може да го направи всеки човек. Точно, да. Но ако си има една дума, пак на английски ще използвам, нарича се tech-savvy. Ако си tech-savvy, много често се използва в нашата среда, това означава човек, който има базови разбирания в софтуера, как се разработва или в технологичния свят. Но базови. Не е необходимо да бъдеш инженер, програмист, завършил компютър сайенс или PhD по нещо да имаш в света на компютрите. Не е необходимо. Достатъчно е да знаеш примерно какво е HTML, достатъчно е да знаеш CSS, да знаеш уебсайт, статични неща и такива, които са много по-прости. Те се научават лесно. И тогава с помощта на един добър чат GPT разговор, което също не е много лесно. Хората те първо ще почнат да се учат да разговарят с изкуствен интелект. Ще има специални професии. Може би ще има, или да. Фирмата не мога ще има да един човек, който ще отговаря за чат GPT-то. Може да има всякакви неща, може и да не се случи точно така. Определено в днешната ми, в моята лична работа, когато създавам аз софтуер, виждам огромна промяна в скоростта, с която аз мога да създавам софтуер или моите колеги в Symantec. Ти помага реално? Помага, да. Представете си, че този изкуствен интелект в момента работи като изключително добър асистент. Естествено, човешкият фактор все още съществува. Той не е напълно премахнат, защото тази технология, която има в момента, много трудно разбира, няма разбиране при нея.
Тя създава някакъв отговор, но преценката за истинност на този отговор е човешка. Все още. И може би още дълго време ще остане така. Ти си бил директор на инженеринг в Хаус Груп, да, която е спечелила Оскар. Да не кажеш повече за това време? В Хаус... прекарах доста време и беше много хубаво време. Близо 10 години създавахме страхотни продукти, проекти, ресърч правихме. Едно от най-хубавите интересни неща беше там създавахме проекти и продукти, които позволяваха на визионерите или на 3D артистите, ние така ги наричаме, това са наши клиенти, които използваха нашия софтуер, или архитекти, да визуализират това, което е в това, което си мечтаят, това, което е в главата им. Можеш да го направят картинка, можеш да го направят видео, можеш да го направят нещо различно. С този софтуер всъщност се използва много в филмите, които може би нашите зрители гледат по кината или по телевизията. Последните епизоди на Star Wars са правени с софтуера на Хаус и още страшно много на Marvel почти. Сега тази компания колко струва? Ами то не е публична информация, но аз смятам с развитието, което се случва последните няколко години, може би скоро ще станат милиард долара компания. Значи, тя, с сериозни инвестиции, американски и така нататък. Така че успех на колегите, които са там, много така, да се развиват нещата добре. Беше и директор в Via Transportation. Тук ти открит клона реално на тях. Занимахте се специфични софтуери, които на мен лично много ми харесаха, ако трябва да съм честен за модела в Америка, който също тук може да се приложи, стига да иска кой да може. Да, може да се приложи. Тя самата идея на Via Transportation, ако дръпна малко назад чертата, е една компания, също американски стартап, който целта е да направи споделените пътувания изключително достъпни до крайните клиенти. Какво означава споделено пътуване? Споделено пътуване всъщност е публичен транспорт. Все едно си хващате такси, обаче не си хващаш такси, в което ще пътуваш сам, а си хващаш малко по-голямо бусче има, наричаме ги шатали, в България са си маршрутки, между другото. Тая е нашата хубава дума, тя май е руска дума. И може и да не е руска, защото това е шатълче, което се движи по определен маршрут в България. Представете си, маршрутка обаче, която се движи навсякъде и до поискване, до повикване. Е, това беше идеята на най-простия начин. Или по друг начин много често го обяснявам, като викаш асансьор и си на петия етаж в някаква сграда и тя е 25 етажа, примерно, няма значение колко хора има вътре. Влиза асансьора, той стига асансьор и ти се казваш, обикновено има място. Няма място, го пропускаш този асансьор. Представете си асансьори, които се движат хоризонтално по уличната инфраструктура. Грубо казано. Едно от най-хубавите неща на Вия и идеята на Вия е, че първо е изключително зелена идея, т.е. движат се с този начин на управление на колите и този начин, по който хората се придвижват в града, ще има много по-малко коли, много по-малко таксита и изобщо много по-малко дори автобуси. А в едно бъдеще време, с което аз много вярвам, че ще се случи, защото живеем в експоненциално бъдеще, и ще случи много по-бързо, отколкото всички хора може да доживеем, вярват. Ами, знаеш ли, едно от най-хубавите неща е, че всъщност не само сме свидетели на това, което случва, ами и участваме, ами можем до голяма степен и да управляваме бъдещето си. Защото какво ще бъде бъдещето, зависи от нас, не зависи от някой друг. И ние сме архитектите на бъдещето, грубо казвам. Ако утре колите станат автономни, а те вече са почти автономни. Автономна кола означава кола, която няма шофьор. Аз определено вярвам, че на нашия род, на хората, трябва да им се забрани да управляват коли. Защото ние сме лоши шофьори. Ние правим изключително много грешки, ние сме емоционални същества, убиваме се на пътищата, което е изключително голям проблем. Докато една машина, която управлява кола или някакъв изкуствен интелект, който управлява кола по пътя, защото цялото нещо става машина, тя няма да има емоции. Тя ще спазва правилата по нормалния начин, който трябва да се спазват правилата. И най-важното е, представи си град, в който няма да има спрели коли по улиците, защото колите ще се движат навсякъде сами. Представи си град, в който колите ще бъдат 3-4 пъти по-малко, отколкото са в момента, защото
Дори говорим за операционна, вие имахме идеите да създадем операционна система за транспортейшън на самия град, управление на светофари в реално време, комуникация в реално време между всичките участници в движението. И ако всяка кола знае къде ще бъде в реално време, с GPS координациите, и това нещо се публикува в някакъв облачна структура, представи си пък колко по-ефективен може да бъде транспорт. На някои места може да изчезнат светофарите, защото колите ще се разминават и роботаксистите ще се разминават в рамките на някакви милиметри, то в реално време, движейки с 60-70 км в час. И много може да се мечтаем за това. Почнахме да говорим за експоненциално... Български офис дава България, създавахме софтуер, който управлява всичките тези заявки в цял свят. Имахме близо 80 човека и беше страхотна компания. От 6-7 месеца с един много така силен тим се направих собствена компания за софтуерен консултинг, R&D правим, т.е. консултираме големи софтуерни компании, пък и малки и стартапи, за това как да бъркат по-малко създанието на продукта. Ти, между другото, сега се спомня, че ти си и на Forbes на корицата беше, нали? За създаване на... Покрай вие, да. Когато имах удоволствието, те ми предоставиха възможността да разкажа за вие, за което, естествено, благодаря. И беше така доста интересно. Да, тя статията е онлайн, между другото. Само да те върна за експоненциалното развитие на технологиите, да ми кажеш, нали, какво за чат GPT вече, да се върнем за този новия проект, който му каза. Нали, за бизнеса как може да се развие, нали, според тебе, благодарение на това обществото, как може да се развие като цяло? Аз не знам какво да кажа, така че да е интересно, защото първо със сигурност искам да се повтарям. Всички новини по цял свят говорят. Проект, който каза, че нали, от няколко дена се е развил за една седмица. Това е, да, говорим за Auto GPT. Това пък е open source проект, софтуерен проект, който управлява, задава някаква цел на чат GPT и започва да следи изпълнението на тази цел. И не го остава на мира, докато не види крайния резултат. Примерно, ако чат GPT няма достатъчно информация, този софтуер ще вземе информацията от интернет, ще му я подаде, за да може чат GPT да свърши работата. Ако задачата е прекалено голяма, ще накара чат GPT. Това е все едно като супер левел над чат GPT, който управлява автономно чат GPT. Робота се управлява робота. Робота управлява робота. Той е по-интересно, че може да свържи множество контексти, множество роботи могат да се свържат в един общ контекст. Става ненормално. Пак експоненциално бързо ще се развият тези неща. Бързо не свършва времето. И последен въпрос. Какви съвети бихте дали на младите хора, които искат да започнат кариера в областта на технологиите? Според мен, аз съм за това да кажа, че технологиите толкова са навлезни във всеки вид бизнес, че без технологиите тези бизнеси няма да ги има. Не, да. И да, според тебе, какви умения, качества някакъв... трябва да имат тези млади хора? Да, имаше статистики, че от 2030, това е съвсем скоро, може би 30-40% световната економика ще има зависимост към софтуерната индустрия. Няма да бъде софтуерна индустрия, но ще бъде зависимост към софтуерната индустрия. Ами съвета ми е, който иска да учи компютърни науки, нека да учи компютърни науки, защото базовите неща в компютърния свят ще продължават да остават същите. Много трябва да се внимава с подрастващото поколение, особено родителите на подрастващите деца, как те използват ChatGPT. Защото ChatGPT е безплатна технология, която е достъпна на всеки компютър, на всяко дете. Дете визирам 10 годишни, 11 годишни такива, които могат да пишат вече на клавиатура, да използват компютри, телефони. Всички деца имат телефони в днешно време. И ако имат домашно, което трябва да напишат някаква тема, много често те прибягват до това, че питат изкуствения интелект да им напише, копирате, песвате, променяте малко в най-добрия случай, което не създава обучение в самите деца. И това е най-големият проблем. С ChatGPT е нощ с две остриета, развитието на изкуствения интелект. Единия е, може би е най-великото откритие на човечеството до момента. Боби, ти колко деца имаш? Като казва деца. 4. Да. Са живи и здрави. Благодаря ти. Може би е най-великото откритие и може да се използва от човечеството и от хората за развитието на самите хора в бъдещето. Тоест да ставаме все по-добри, по-интелектуално развити и така нататък, като се учим от самия него.
от самия изкуствен интелект. Ние можем да се учим, както се учим от книгите. Няма много голяма разлика между другото. Но ако го използваме да фейкваме неща, т.е. на български да лъжим, да създаваме вместо нас някакви работи и ние да си предписваме тези постижения, а това го е създал изкуственият интелект, според мен това ще бъде пагубно за човечеството. Е, да благодарим. При нас днес ни гостува Боби Симандов с много интересна тема и развитие на нас като хора. Това беше всичко за днес от Cyber Broadcast и от мен Мирослав Стефанов. Всичко хубаво. Дайте ни. Това беше всичко за днес, приятели. Надявам се, че ви е било интересно и полезно. Очаквайте ни следващата седмица с интересни събития в нашите рубрики. Междувременно може да ни запишете каква хакерска атака искате да научите, как се извършва или на каква тема в киберсигурността да си говорим с нашите гости. Ако искате да ми гостувате, не се колебайте, може да се свържете и през Facebook страницата на предаването Кибервойни. Свързвайте се с нас по всяко време на изписаният имейл за връзка или може да ни посетите на уебсайта или Facebook страницата на предаването. Целувки и бъдете здрави! Това беше всичко от мен, Валери Стефанова.